3 два клипа не са крайни, защото искам кариера ремонт с Ливърпул да направя. Казвам, че отца продам Садио Мане и Дани Стърич и казвам защо. Защото съм подготвил два трансфера, които ще ми помогнат много. Само да си подреда състава, с който спечелих миналия път титлата. Йомане ще е аут. Сега можете да си представите, че съм някакъв инвалид, може би. Съм някакъв бати шибаняка, защо продам подявалите Стърич и Мане. Имам идея, хора. Имам идея. Що пък да не ги продам? Чайте сега да помисля. Да, се. Кои футболисти да взема. Света за Стюарт за 2 милиона и 800 хиляди. Подписвам естествено. И... той в Челси ли отива? Милнер е тъмен. Ма това не е нормален ли? The Daily Mail have run a story. Rumors that the James mission that permits the search in the transfer market. Какво става тук, бе? Какво става с Милнер, бе? Защо така, бе? Защо е търмен на 30 години, бе? Защо Милнер е търмен, бе? Дали Хефър на стори? Изтича му договора, хора. Изтича договора на Джеймс Милнер. Някак си трябва да му подпишеме този договор. Dangerous Bucket List. Трябва да му подпишеме нов договор. Явно Джеймс Милнер другия сезон няма да е в нашия отбор. Окей. Значи ще го сейва на някой отбор. И това ще изглежда смешно, но в края на сезон. В смисъл в зимния период, който няма да се нуждаваме чак толкова футболисти. Няма да се нуждаваме толкова от Джеймс Милнер, да кажем, като ако ПСЖ, които съм нацелил един трансфер в тях, ако случайно вдигнат Томас Милнер, няма сега да го купа, но ако случайно вдигнат рейтинга на 9-0, защо оферта на такова реклама на Фанта, то Фанта е изумителна, мога да я продава навсякъде. Я дайте да ви видя. Така, нека видим какво ще направим срещу Милан. Кутиньо, Цитриане, Вайналдо Стича договора на Милнер, така че дано да вдигнат рейтинга на Милнер, пак казвам. Ето тук Фирмино и 2-0 за Ливърпул. Пак ще кажа защо изтрихте два клипа на кариерата с Ювентус и почнах с Ливърпул. Защото повече ми се прави кариера с Ливърпул при вас. Не да копна да кажем Перси Арми, защото той прави кариера с Ливърпул. Не, аз много си харесвам Ливърпул от 2012-2013. Даже съм голям фен. И Кутиньо изкарва. Така че да не си мислите, че копвам пак някой ютубър, защото в миналия канал Пепи да Про имах коментари. Ти копваш Босайден? Да, копвам. Проблем? Да, има. Защото копвам. Да не ме следят някакви такива коментари. Ти копираш еди кой си. Кутиньо! Какъв гол на Кутиньо и 4-0. Фирмино. И 5-0 Фирмино. Пета 0 срещу Милан. Хубав резултат е. Особено срещу такъв отбор като тях. Особено с такава класа като Кутиньо. Ма не, който вече няма да е част от отбора с Стърич.
Нека видим какви са офертите. ПСЖ интерес към кой? Погба. Вие сте ненормални, бе. Мейнинги ретърмент. Това вече е заради годините му, не заради... Ама ще скарали от там. Аз добавих ли в трансферната листа тези футболистите, ви казах, бе. Това ще е последния матч, може би ще чакаме. Йомане. Чакаме, значи. Ще чакаме, чакането настъпи. Пак ще игра с този състав. Джан. Фирмино 1 за Ливърпул. Криви Александър. То отбор не го знам. Фирмино. И 2-0. Кутиньо. Вайналдум и гол. Кутиньо. Стреля Вайналдум и 4-0. Те дали ще направим 10-0, не знам. Тук грешка, Фирмино! Наказва щита на Крил Александър и 5-0. Вау. 5-0. Защо Девал време не го пускам аз? Подявайте съм някакъв слепец. Извинете. Не правим нищо през второто по време. Кутиньо, Джан навлиза и вкарва 6-0 за Ливърпул. Фирмино. Кутиньо и 7-0 за Ливърпул. Дали ще направим осмица, това е важно. Доспа имаме. Доспа ще имаме. Червен картон за Бакайого и Доспа за нас. Не, това е било фал. Не Доспа. Бек, това е фал, значи. Така, окей. Трансфер бит по Садио Мане от Лестър Сити. What is the offer? 80 million. 80 million pounds. What are you doing here? 80 million pounds. I copy boom. Скота. 1 million subs. MG. Ау, бум. Ай. Така, толкова. Мисля, че преувеличавам. Давам по-голяма оферта в хилядите, така че трябва да ми дадете по-голяма. Така ще играме този сезон срещу Садио Мане на 2 пъти, защото той отива да играе в Лестър Сити. Goodbye, Садио Мане. Така. Почваме с трансферната бомба. Сега съм се правил на някакъв буклук. Следващия епизод ще чакаме офертите. Първият футболист, дето искам да взема от ПСЖ. Най-силният футболист. Ди Мария е най-силният. 38 милиона не би го купил. Така. Не е Матюиди, а е Единилсон Кавани. Кавани. И 30 милиона. През 2, може би. Много добре на Кавани. Трябва първо очаквам. Айде, ама за какво давам Space? Това Enter. И не, дадах 32 милиона за Кавани. Стана с 8 милиона в портфейла. Оферта за Кавани е тук и той подписва за Ливърпул, хора. Така, нямам време да довърша видеото, имам още 20 секунди, само искам да кажа, Реал ще си дадат 14 милиона за Стрич. Набързо ще редекна пред вас. 14 милиона мисля, че съм малко, да кажем 16 може би. И ето това е офертата, това ще е за епизода, хора.